Мислиш ли, че ще ме хареса? О, можеш да се обзаложиш, че ще го направи. Ти си краля. Всички те харесват, под страх от смъртно наказание. Да, но знаете ли, дори и да не бях кралят, кажете, че бях от онези момчета, които чистят след камилите или адвокат или нещо подобно. Още ли мислиш? Без съмнение. Ти си голям и силен, чаровен, красив. Защо? Всяко момиче в цялото кралство би се радвало да ти направи сандвич, крал или не. О, сигурен съм в това. Добре тогава. Вкарай я. Здравей, крале! Кой си ти? Аз съм Витан, вашият кралски готвач. Какво правиш тук? Не помня да съм канил. Всички неумилот се нуждаят от торта. Не. О, Боже! Това вкусно ли изглежда? Ти го направи за мен? Уи. Не трябва да изглежда вкусно. Защо не ми донесе парче? Знаеш ли, мислех си да дойдеш тук да го изядеш. Добре, винаги ям точно тук, на моя трон. Защо трябва да идвам? Кралю, това е светлината. Светлината на това конкретно място е точно. Можете да оцените цялата красота на този сладкарски шедьовър само в правилната светлина. Светлина? Това има смисъл, предполагам. Предполагам, че мога да дойда там. Хей, кой е този човек? Аз съм кралският готват. Никога преди не съм те виждал. Аз съм нов. Той ми направи торта. Не беше ли така мило? Поканихте ли го? Не го направих. Казахте ли му какво може да се случи на някой, който се появи пред вас неканен? Не, бях твърде заета да мисля за тази торта. Изглежда ви вкусна. Спрете, това е капан! Защо има пияно на моята торта? Спрете ги! Вие да не сте братя Божу, най-търсените в Персия. Така сме! Можехме да превземем кралството, ако това не беше от онази намесващата се кралица. Ти ми спаси живота? Всъщност, ваше височество, това беше добрият пазач Мордекай. Той ме предупреди. Мордекай беше този, който спаси живота ти. Мордекай, бих искал да. Кралю, какво трябва да бъде наказанието за тези двама опасни престъпници? Най-търсените градчета в Персия, които си най-търсените градчета. Наемател, вероятно трябва да е доста твърд, Какво мислиш? Казвам, че наказанието трябва да бъде прогонване на острова на вечния гъдел. Нямаш предвид. Островът те гъделичката ни нощите. Безспиране. Дори да кажеш красиво, моля. Има две неща, които не правите в Персия. Един от тях се опитва да хвърли пяно върху главата на краля.
Другият се появява пред него неканен. Братята Пеални откриха тези неща по трудния начин. Сега може да изглежда, че нещата вървят доста добре за Естер и Мордекай. Все пак те спасиха живота на краля. Но Хаман имаше нещо друго в ръкава си или където и да било. Виждате ли, нищо не може да бъде по-лошо за Аман от това неговият враг Мордекай да бъде на добрата страна на краля. Ако кралят харесваше Мордекай повече от него, това можеше да застраши позицията му на втори командир. Така Хаман измисли свой собствен подъл малък план. Височество, бява, че я можеше се случи. Наистина ли? Братята Пеални вече не са тук.